Сега в тъмното ще отидем до центъра. С кой? С брат ми. Аре сега, братче. С брат ми ще ходим до центъра, обаче в тъмното. То почти нищо не се вижда. Гледай, човек. Гледай. Давай, бързо, че. Ако не настигне някой, ще ни бът мамите направо. Сори, хора. Чакайте, мале. Извинявайте, че псувах. Аз не... Ето. Знаеш какво, брат? Ето ти тука. Аре, Криско. Направо тука ще се обиколим. Моля ви, хора, харесвайте клипчетата. Така много ми помагате. Какво? Уй. Бягай! Ачуа, Криско! Ачуа! Ама къде караш там, бе? Къде? Да отида? Като има. Че в тротуара като мене се скри. Натам ли? Натам, а? На къде, брат? Натам, май. А? Мале, нищо не се вижда. Дойде, че лампата се вижда. Еле, и аз нищо не виждам тук, но има много дупки, да знаеш. А сега как ще карам? Много дупки има по нашите улички. Гурковец. Глей, Лади. Глей, Гурко, Лади. Лади, мацките, млади. Давай по-бързо.